Тя ми, тя искала да ми покаже 3-3 да му махне и наказване за, за задържане. А той пада, разбираш. Тя... Аз не, раз, не разбрах за кого наказва, разбрах, че го наказва. Падане, биде техническия проблем. И свалям трите точки. На една сирена. А Сави Качак, Владан, нали да пита как 6 да взява или 3-3. И той му вика, най-правилното вика е... Най-правилното вика е да дадеш... Да дадеш, нали, да махне три точки, когато ги махне, да дадеш новите три точки. Не бе, въпроса наистина е такъв. Да, да, ма тя как го посочва? Три с три? Е, защото казуса беше интересен, те ми показват три, аз викам за синя ли, те ми викат да, три. И аз махам трите точки, а то се оказа, че тя го наказва за граблинка, той си това пада. Разбираш, тя му дава един гамджом, аз давам му гамджома, махам трите точки, проверяваме на скорборда, технически проблем, закачива каската, нали, два пъти отчува за една секунда. След това вълчев гледа и вика, да, така е. И тя вика, ма не, вика, аз искам да махам 6 точки. Той Владан. Да. Владан вика или 6. Или вика 3, като ги махнат, защото махнат още 3. Да, 3-3 и они се чули, защото тогава на матчна порция. А тя ситуацията, той го хваща, скача, чупва го и пада по гръбката. Тя го наказва, нали, и това е проблем. Заграблен го наказва и му маха 3-те точки. А всъщност трябва да махне 6. И тя ми показва така цък, цък, нали. И аз викам на си, нали, да. Знаеме си. А Фалът към все става, брат. То е над нещата. Аз ще да си покажа колкото трябва точка. И тя каската, ако ти закачи, бате, три пъти, колко ще покажеш? Три пъти по три ли? Сега се, защото втори мач не е така. Але... Аз си давам, че на една хера ще е да бия. Не мога да разбера какво точно искаме да покажа. Тя никой не... Тя... Това е човек... Аз не знам ли какво човек е полето. Не, никой ни трябва. Тя е един сериозен на полето. Никой ни трябва. Нито страничен, нито оператор, никой ни трябва. Вид на херята, аз съм в видео. И тя от центъра идва сама да си гледа видео. Не ми тоя скандал. И от тогава ми се прави на приятел. Вика ми лето, ми лето, аз си най-вероятно. Нали? Все промени от Техонто, нали? Аз откакто си съм тук, да, в играта, колко се промени, бе. Когато ние посяхме да... Когато Емилия на първи състезание поша да води, да е на кой на състезание. They changed the...
почваш, още играеше на Adidas с въздуха. Сеща се на най-старите електроники. Тогава влезна тупаницата в Тайкондо. Тогава само тупаница ти чага да беше на Тайкондо. Него бе обърнали на... се берат в клинчи, земята отдолу с силници. Май ме играва на такова. После влезнала джеста. После влезнала джеста.